позитивно мълчание, предполагам. Окей. Okay. Как работи интернет? Има клиент и сървър. Има клиент и сървър. Какво е клиент, какво е сървър? Клиент изисква данни, сървър е пуста. Добре. Едно не имам нищо. Клиента изисква данни. Как? Доставя данни. Чрез request. Добре. Какво е request? Заявка. Заявка, добре. Добър превод. Наистина. Но какво е? Със твои думи. Не е нужно да... Да. Да го мислим. Как ти разбираш request? Трябват ми някакви данни, пращам request, че трябват, съответно сървър ми връща исканото. Казваш сървър къде и какво искаш. Окей, значи е някакво съобщение. Някакъв меседжинг като съобщение, което ти изпращаш, сървър го получава и той ти връща пък някакво друго съобщение. Окей, съгласен съм. Така, добре. Ей, какво да го съм? Да, HTML. Знаеш ли какво е HTML? Какво е? Не, не е самото... Не е самата дума. Какво означава? Единствен програмен език, който не може да имаш в бъдеще. Добре, не бих казал, че програмен език обаче. А, HTML, да, аз за друг смисъл. Да, програмен език. Добре. Съмнително, но все пак да кажа, че има лъ, language. Но за какво се ползва? По-скоро шаблон на сайт. Ти каза дизайн, ти каза шаблон. Да. Кой от двете? По-скоро е структура. Структура. Да, с това съм съгласен повече. Не бих казал дизайн, т.е. виждали сте уебсайт, който е само с HTML. Там няма дизайн. Да, примерно. Тези. Вижте как правим почти пълен кръг. Да, добре. HTML е... Добре да го наречем език, но е нещо, с което описваме уеб страници. Ние казваме каква е структурата на една уеб страница. Къде има меню, къде има параграф, къде, има, къде започва, къде свършва, такива неща. Това е HTML. А CSS какво е? Дизайн. Дизайн. Добре. Какво прави CSS-а конкретно? Подрежда и оформя HTML. Окей, точно така. Подрежда и оформя HTML, напълно съм съгласен. Добре. Това, за което искам да ви питам, беше HTTP. Какво знаем? Това е протокол.
Доста контравършал тема се оказа, постигет. Така, я пак, един по един. Ти какво каза? Че просто, когато искаме някаква информация, че просто извикваме, нали, към сервера. И чрез GET ни го дава информация от сервера. Не е това. Някой друг. GET е запредаване на прости данни. Добре, това е сравнително вярно. GET е за прости данни. Да, а GET и просто правят едно и също нещо. Те пускат request към някой. Този request от тип post или GET. Нали, респонс е ти това, за което най-вероятно си мислиш. Но да, няма голяма разлика между пост и GET, освен че при GET всички данни са в URL-а. URL-а и накрая завършва с някакви, нали, там неща с такива. Където са, примерно, тук е котка, тук е куче. Нали, всичката информация се енкодва в URL-а. Съответно, е публична. Тоест, който прихване нашия GET, той ще разбере ние какво искаме да направим с него. Защото ще може да им прочете URL. При поста не е така. При поста пак си имаме URL, нали, все пак отиваме на някъде, конектваме се към някакъв сървър, обаче данните са отделни. Данните са в така нареченото body. Бодито може да е енкриптнато, бодито може да е, нали, под всяка форма и не е публично. Тоест, тайно е бодито. И тук вече може да има кодка и ключа. Това е разлика. Че при GET нещата са публични, при поста не са публични. GET-а се използва най-вече, когато нямаме някаква аутентикация, нямаме нужда от аутентикация, докато поста се използва, когато потребителят се е логнал, трябва да прехвърляме някакви тайни ключове, някакви пароли и т.н. неща. Добре. Ще почвам да шервам екранче. Така, преди да продължим, днес ще решим някакво задача. Четири задача съм ви подготвил, четирите са интересни, но преди това искам да ви разкажа за проекти. Може би ще кажете, то не е ли рано за проекти? Не мисля, че е на времето. Не мисля, че е рано, да. Даже му е точно времето. Какво сме правили до сега по проектите? Какви проекти сме имали в предишните курсове? Някой знае ли? Някой сме правили си ресърча? Имали сме Mobile.bg, ако го знаете, този сайт за коли. Правили сме копия на Mobile.bg, правили сме копия на, мисля, че дейтинг вебсайт. Тази година решихме да надскочим себе си, т.е. вие да надскочите предишните курсисти и ще правим Facebook. Ще направим сайт, който наподобява много функционалността на Facebook. Какво ще има този сайт? Първо ще има профили. Ще има нормални профили, потребителски профили. Всеки потребителски профил ще може да се регистрира с име, имейл и парола, като ще има и опцията за забравена парола. Тоест трябва да може да цъкне забравена парола, да се напише имейла и ако съществува такъв потребител, да се отиде да му се прати имейл, когато кликне линк, да се върне в сайта и да си реседне паролата. Така, ще има профили. Всеки потребител ще има профил. Ще има два профила. Ще има публичен и личен профил. В личния профил той ще си вижда цялата собствена информация. В публичния профил той ще бъде достъпен за всякакви хора, дори не регистрирани, обаче няма да се вижда цялата информация, ще се вижда само публичната информация. Той ще може да си качва информация за себе си, лични данни. Всяка лична данна може да е публична или приват. Ще може да си качва снимки. Всяка снимка ще може да е публична или правил, ще може да качва постове също, публична или правил. И съответно, когато гледаш на публичния профил, ти от тези данни виждаш само публичните. Всеки един пост и снимка ще могат да се коментират и харесват и да се репортват. Тоест ще има репорт опция, като ще измисли някакво правило, примерно ако се репортне от трима човека, директно става правил. Не се изтрива, но става правил, или да. Така, ще има търсене. Ще има търсене, ще може да се търси по име на потребител и така намираш публичния профил на човек. Ще има приятелство. Ще може да предлагаш приятелство. Съответно, ти в личния си профил ще може да си видиш листата с приятели, да махаш приятели от тази листа също така.
И последното нещо е, ще има стена, т.е. ще имаш един списък с постовете от твоите приятели, подадени по някаква хронология. Добре, това е за профила потребител. Ще има и профил админ. Админът ще има същите функции като обикновения потребител, само че ще има допълнителни функции като блокиране на потребител, т.е. ще може да блокира един потребител да не може да се логва в Фейсбука. След това ще има списък с репортнатите постове, ще може да вижда всички репортнати постове и съответно да ги трие или да ги unreportва. И ще може да търси потребител и да го повишава в админ. Т.е. ще имаме един админ първоначално, обаче той ще може да създава други админи. Така, ами това е като идеята ни за проект за тази година. Само това. Да, само това е. Някакви въпроси? Да. Колко хора ще сте в екип? Да, в екип. Ще има два екипа. Съответно ще сте по 5 човека в екип горе-долу. Нещо такова. По 6 по-скоро. 10 или 15. Даже не сте 15. Не. Моля? Не сме всички тук. Да, 15 човека мисля, че сте общо. Така че ще има доста хора в екип. Ще видим, ако пък станат твърде много, може би ще има 3 екипа. Като всеки екип ще си има team lead. Като team lead на един екип ще бъде Преслава, team lead на друг екип ще бъде Илина. А съответно, очаквайте да ви натискат супер много, защото всяка ще иска да направи един екип по-добрия проект, естествено. Да, като евентуално може да има трети екип, ще видим видя бройките и трябва да разпишем задачите. Като ние ще ви предоставим първо една диаграма, която ще описва структурата на проекта и горе-долу как се е разделен по модули, какво има в тези модули, така че да не трябва вие твърде много да правите архитектури, поне на този етап. Също така ще ви предоставим и задачите, разбити на малки части, в една система за менажиране на задачи, да ги наречем. Не знам дали сте ползвали такива системи. Системи за менажиране на задачи, например Trello. Да, мълчание в залата. Добре, например... Вече не си спомням кога беше окей, кога не, ама да речем от този. Така, всяка задача ще си има owner, ще е ясно. Всъщност вие нищо не виждате. Да, окей. Но нали, ако влезете в Zoom, ще видите, всяка задача ще си има owner и ще се вижда кой какво трябва да направи. Всяка задача ще си има статус, дали се прави в момента, дали не се прави, дали се тества, трябва да се тестват задачите, преди да се публикуват. И Team Leader ви ще ги одобрява, когато смятате, че са готови. Така че наистина ще симулираме един истински проект. Добре? Сега някакви въпроси. Да, ще се постараем в понеделник да можете вече да започвате работа по проекта. Тоест до понеделник да сме ви направили диаграмата, в понеделник красата ви я представи и да сме направили борда с задачите. Понеделник 11. Да. Не се 10. Значи понеделник е 15. Да. Да. Това ни е целта. 15. До кога трябва да се втори? До представянето. То е на 18 юли. Не е кратко времето, но не е много. Абе, не е много времето. Абе, не е много, защото в малко нищо не знаем още. Да, да. Но така сме структурили програмата, че основните неща, които ще използвате в проекта, са първите няколко лекции. Така че от следващата, която е Spring, след това имате Databases и след това имате Security. Това са ви добри основите да почвате да си работите по проекта и лека-полека надграждаме с още неща. Така, добре. Виждам, че всички са много щастливи. Радвам се, че ви направих деня въобще мини. Така, добре. Ако няма други въпроси, има ли? Добре,
да преминем към днешното занимание. Малко закъснях с една половин час, съжалявам, за което малко ми се проточи срещата. Ама ще гледам да не се случва, може да се случи и в бъдеще. Първа задача. Да си направим страничка, подобна на началната страница на Google. Вие вече сте правили една начална страница, една страница на Google, там с логина. Сега ще направим пък тази. Като идеята е тук да упражним малко HTML CSS. Нали, не е за това курса, знам, обаче всеки програмист трябва да може да пише малко HTML CSS. Не става иначе. А все пак GSP-та и някакви такива работи, те се крепят на HTML CSS, така че трябва колко и да е, да го може малко. Така че да се опитаме да направим тази страничка. Аз ще ви нарисувам, да знаете горе-долу какво се опитваме да направим. Ако това е страницата, тук имаме Google логото, тук имаме Search bar и тази, която съм избрал, тук има някакви често посещавани сайтове. Тук е името на сайта, тук е иконката. Предполагам, че има никакви ключи, само да изглежда. Да. За сега. Едно Search готово. Така. Да, ето тук имаме. Не, това не е Search бутон, това е за микрофончето. Така, и не забравяме, ето тук има един бутон Customize. Това е интересната част, как ще го направите това. И отгоре имаме какво беше? Gmail, Images и две картинки. Не е нужно иконките и тем подобните да са същите. Така, това се опитваме да направим сега. Давам ви 5 минути примерно да си стартирате проекта и да започнете да правим нещо и след това ще продължим заедно. Аз си прийти да ще подпиш по работа. Окей. Но ще продължим. Пинт, 4 може да пробавим. Предполагам да казвам от сега обаче как с интелигентно да подкараме такъв файл, който да върши с HTML, лесно. Не е нужно. Може да го пишеш в Notepad++ или нещо друго подобно. Преди час инсталирах на този компютър и сега не съм IntelliJ. Аха, IntelliJ. Ама IntelliJ скучното или Ultimate? Ultimate. Да, окей. Еми, какво ти кажа? Направи си един web application проект. Tomcat имате ли на този компютър? Ще се сложи. Но сега съм бил един web application проект. Упс. Какво да има? Да, не снимай. Не би трябва да има Добре, Ангел, лично можете помогна да се мърдиш. Да не се качвам по главата. Само да видя какво се случва. Това е защо. Нещо не се върху закон Wi-Fi. Thank you.
Добре, какво трябва да има всяка HTML страница? Хети боди. Хети боди, а най-важното? HTML, тя пише HTML. Да. Това са тия първите тагове. Добре. Така, какво още трябва да се напише тук някъде отгоре? Напише. Е, ще имам. Запетайка? А, доктор. А, да, това е. Доктор. Enough. HTML файловете при DJ на какво на source code, а като вътре в source code. Вие какъв проект сте си направили? Web application. Значи трябва да имате web папка и в нея. Web info или извън web? Извън web info. Ало, дали не им казнах на тях. Я вижте какво се вижда на техния проектор. А, да. Поставите. А, не следим. Добре, бе. Така, добре, дайте да го направим. Ако искате, може да джойните в Zoom-а, за да гледате екрана. Така.
Това, което мисля да си направя, е първо да си направя един диф. Трябва да си разчетаем как точно ще ни изглежда тази страница. Това и аз така почнах с текст-банът. Да. Значи, трябва да видим кое къде е позициониран. Според мен имаме три дива в голямото бод. Имаме ето този, който е центриран в горния... Там някакъв ъгъл. Имаме ето този, който е центриран в този ъгъл. И имаме това, което е центрирано централно. Като как може да центрираме нещо централно, първо трябва да го накараме да не възприема на формата на родителя си, ами да си да се рапва около контента си. Това ще видим как ставаше. Как може да го центрираме така, ами може да му сложим марджини 0. Ако сложим на двете марджин 0 или беше марджин ауто, то ще се центрира, ще ги направи точно толкова проблеми, така че да са еднакви. Същото въжи и за горния долен марджин. Аз не ти хакче. Нека да видим как ще стане това нещо. Така, добре, имам го този. Та да съм сигурен, че се визуализира, ще го направя цветен. Ще му сложа някакъв стил. Background color. Опа, грешка. Background color, red. Така, добре. И ще сложа нещо в него. Да речем някакъв текст, че съм параграф. Така, да видим какво ще излезе. Би трябвало да излезе на целия екран. Целият екран да бъде червен. Но да видим. Ноп, рапва го. Добре. Сега трябва да видим да го рапнем, така че да е само по контент. Какво пишем? Така. Я си угасете звука, че вие го слушате на живо и ми става, да. CSS файл трябва да се направя, съгласен съм. Какво property ще използваме в CSS файла? Ти каза за маржина да го ограничим. Добре. Окей. Не, това е добро начало. Някои от останалите някакви идеи? За? За как да накараме дива да не е до края, ами да е само в текста си. Еми, изследваме wiki. Добре, ама това не е ли хак? Тоест, това ако тръгнем... Проценти с нещаше ли е wiki и wiki. Добре. А нямаше ли едно с дисплей, точно така? Дисплей какво? Дисплей блок. Аз мисля, че в момента сме на дисплей блок, ама нека да видим. Я да имам дисплей инлайн, какво ще даде? Нещо хубаво. Така, дисплей блок. Окей, и да дадем това, което ви казах, марджините, да бъдат 0. Или out. Margin, out. Какво се получи? Абсолютно нещо. Беше ги падинг отвътре. Да, обаче то не е точно отвътре. Ние искаме отвънка да ни смачка. Ама освен маджина, трябваше да дадем и width, ако не се лъжа. Я дадем някакъв width. Width, примерно 80% от максимума. Ще
Да, изглежда вярно. Окей. Okay. Getting there, как се казва. Вижте, почнахме да успяваме да го центрираме. Не е зле. Добре, дайте ще направя вида да е 40%. Ще го хакнем малко. Така, добре. И да го центрираме вертикално. Как го центрираме вертикално? Не знам, сега ще има. Води. Да, това е интересно. Добре, значи на всички трябва да имам по 100%. Дисплей, те... Това е някакъв хак, не ми харесва. Много е сложно с това. Нещо по-добро искам. Има нещо Line Items. Display Flex, Justify Intent, Center. Това е вече по-добро. Така и на кое да го даваме? На контейнера. Нещо, в което са нещата. Значи точно това. Добре. А, имах един дисплей блок да го махна. И я да видим. Бюдваме. Уу, какво е. Така. Нищо не става. Добре, не ме бива много по HTML CSS, като цяло това ми ще се усеща. Мога да продължим и съм мъчен с тази задача. Обаче, честно казано, няма да стане по-добре. Дайте да направим само основните елементи, които ни трябва за следващата задача, а това са най-вече текстовото поле. Така че си сложа на текстово поле, за да мога да го използвам в следващата задача. Добре. Как беше текстово поле в HTML? Пи. А, поле, в което може да се пише. Input type text. Окей, добре. Аз не ви питам, защото искам да видя дали вие знаете. Така, добре. Питам ви, защото аз не знам. Така. Сега да видим сега какво ще влезе. Добре, супер. Имаме някакво поленце. И мисля, че това направихме тази задача, това не е напълно достатъчно. Да минем към следващата задача. Тук вече нали, почваме малко по-сериозни неща да правим. Да си създадем сървър, който при извикване ни връща страничката от предишната задача. Е, аз това вече го направих, ама ще ви покажа как се случва. Защото вие най-вероятно го правите просто с някаква обикновена HTML страница, която я стартирате. Ами, първо си инсталирах IntelliJ Ultimate. След като си го инсталирах, си създавах нов проект. Проект си го създавах като дадох файл New Project. И тук е важно да оцелим правилния тип проект. Отиваме на Java Enterprise и скролваме докато видим Web Application. Съответно даваме Next. Не, не даваме Next. Трябва да... Ето тук, ако не сте си инсталирали Tomcat на компютъра или ако не сте си конфигурирали IntelliJ на компютъра с Tomcat, ето тук ще ви бъде празно. И трябва да дадете New и да изберете кой сървър използвате. Вие използвате Tomcat сървър или ако използвате друг, си изберете друг. И да дадете пътя до този сървър.
След като го дадете, вече тук в падащото меню ще го виждате и няма да се налага да го конфигурирате повече пъти, но нали аз вече съм направил, за това не е нужно. Tomcat е як, защото не се инсталира, просто го сваляте и го разархивирате на някакво място и това място трябва да го посочите тук в това меню. И след това вече давате Next, избирате си име на проекта и си създавате проекта. Както ви казах, тази работа вече направих, така че няма нужда. Така, това, което искаме сега е страничката, която вие направихте, да я сложите ето тук в web папката на проект. Значи имаме името на проекта и директно в него има една папка web. В нея трябва да стоят всичките HTML и подобни страници, GSP. Така че и вашето трябва да седи там. И след това трябва да рънем проекта. Рънва се, като тук от стрелкичката го стартирате. Време е защото време да се огаси. Да, от стрелкичката го стартирате. И на практика това пуска сървъра и това деплойва вашия проект на сървъра. Съответно, нещата се случват сравнително бързо. Едно време, като ползвахме Eclipse, не се случваха много бързо, трябваше вие ръчно си деплойвате. Най-вероятно така си ви показал как става ръчното деплойване, ама и голяма хемагогия, не се заслужава. Да, и след като го рънете, ви се стартира обикновено браузъра с локалния хост 8080 и с името на проекта ви. И тъй като аз съм редактирал директно индекс файла, директно това ми е нещо, което ми се зарежда. Вие ако сте добавили някакъв друг файл, трябва да напишете името на файла .html, за да го отворите. Например, ето тук, ако се добавя някакъв друг файл. Това казваме, ако това демо и индекс ги сменяше. Да, точно. Добре, демо. Да, ама ще го кръстя result. След малко ще видите защо. И това е result. И в бодито, бодито ни е синьо, то да различаваме. Така, style, background color, blur, aqua. Да. Така трябва да редеплойнем, което става тук пак от тази стълкичка. Избираме update classes and resources. По принцип аз не съм променял класове, така че мога да дам само update resources, ама просто си го ставам на това. Та да не трябва да сменям всеки път, защото понякога път променям и класовете, и ресурсите. Добре, и сега би трябвало тук, ако напиша result.html, да стане нещо. Стана синьо. Така че, да. Така че работи. Да. Добре, и сега искам да мина и да видя, че вие сте успели да го направите, преди да продължим нататък, защото няма как да продължим нататък, без да сте го направили. Иначе, който е готов, може да прочете и третата задача. Добре, да заархивираме планата дума, защото няма инсталационен процес, просто избери някакво подходящо място и го сложи там. Добре, и ти така. Добре, ти вече имаш стил. Добре, ти нямаш интелиджен на компютъра. Добре, може като свършим да го изкриваме, за да имаш следващия път. Така, и после запомни на който да си имаш сега. И поставам... Нямаш компет. Добре? Добре, окей. Ево, принцип, ще ви е много скучно, ако не си го свалите сега. Той е 11 мегабайта. По принцип, мисля, че ще бъде много... Добре, не ме преценява пространството специално лаптопа, дали ще смогна да смогна. Аха! Ами, но това ще ти е проблем тогава и за Spring-а, в случай. Защото Spring-а сигурно се покажа. Добре, всички са този камен, но това ви сте втори. Търбя ли си кой? Добре, застава. Окей, супер. Ами, то това е задачата. Супер. Може да се направите, защото имате само годица, направите си още една и ще има страница, както и аз си направих. Ето го, в Web. Това е вече, да не остане. Да следи резулт. И след това да стъпите, да стъпите в нея това.
Така, някой има ли фиба или кърфица или нещо тъпо и остро? Нещо остро. Нещо тънко и остро. Кабач. Да. Кабач не е доста. А. Да, да, да. Не е със кабач. Това ще бъде седна. Извинявай. Мисля, че е. Да. Да имаш. А, ето си има кабач. Сега сега ще ставам. Така, взема си време, хубави неща, става добавно. Тези също. Така, добре. Вие докато си някой си свалят, някой си стартират, някой си, нали, всеки прави нещо различно, но докато ги правите тези неща, аз да разкажа коя е третата задача. Третата задача е да направим нещо подобно на Google Search. С тази кутичка, която направихме, просто да я направим, когато тайпваме и натиснем Enter, да ни отваря следващата страница с резултати, които са свързани с това, което сме тайпвали. Така че нещо подобно да направим. Значи ще се тъпне сега това. Така че може да помислите как точно да стане. Най-важният компонент, който ви трябва от предишната страница е този input field. Първо да измислим как да го накараме с натискане на Enter да прави нещо. И второ, това нещо, което трябва да прави, е да отваря нова страница.
Да, само трябва да се зафимира и когато се дърпаш колег, трябва да го зададеш. Да, да видиш Java application. Java Webpack. Не, това е application, нещо се казва. Не. Дай туш. Да. Това също е, май също е. Слушай. Web application, нещо се казва. Няма. Ти подвиги си нещо в този апликът? Ти имаш някакъв копия цифра. Само това. Ето искаш да го купим. И на кой работа. И това няма смисъл. Добре, това е главен проект. Така и тук избери Web Application. Така, и ето тук да е бил. Това сега. И му задай път. Той ще е. Най-вероятно в Users, името ти, IntelliJ Projects и нещо това са. Idea Project. Добре, при тебе дали ще е нещата? Сами да направиш. Като пасиш, там ти го добавя контролата на този път. Ти си го свалил, си го разлетим. Добре, направи нов проект, дай нов проект, нов проект. Не е случайно кой. Нищо, ще направим още един, защото иначе не знам как. Само да иди, ако ще не знам как. Кой съм на мен, че не знам как. За тонката ли става? Yes. Не, не, трябва да дадеш директно до... Не. Това дай web application. Така. И... Те е много по-различен начин. Може да се казвам, ще сборе. Не, ти не заспрути си да. Не, на Java Enterprise трябва. Java Enterprise долу си. И тук дай Web Application. Ето. Така, и тук къде ви пише Application Server, я там има new бутон, трябва да зададеш пътя. Ето живота тук е. Аз дам малко. Не бъде малко, не знам. Не бъде малко.
Трябва да пробираш на тази. Може да получите как може да засичаме от експеримента. Това не е вижда на лицки, а не е на лик. Стигнат за... Не знам, приема. Също не сте не знам, така че ще го тяжко меше ми. Но трябва си го направи това с клипа. Ама ние нямаме бутон, в който да се клипа. Имате това преди. Имаме само... Вечки, нали го направи? Да. Еми, значи би трябвало да направим Type Submit и там има едно клик. Submit. Трябва да написваме че на Java, който да се спомня. Така се прави на JavaScript, не знам. Не. Да си имаш ти си обрати в моделник всъщност. Да, в моделник е отпусна. Разбира. Добре, Joyce, ще успея да кастам най-накрая. О, oh, yes. А ще е толкова грозно? Това е много размазано. Но да, не, това ви е безсъдния в древно, така че не го виждате. Добре, така, нека си зададем... Така, имаме... Това не е втори сървър. Нека си зададем сървър. Да си нап... Какво е сървър? Вие сте говорили за сървър минали път. Не го споменахме тук. Сървър. Сървър? Окей. Okay. Да, точно така. Програмка е. Как изглежда... Какво е сървър? Сървър. Сървър? Да. Компютър. Добре, да, точно така сте чули. Сървър, те е компютър. Какво е... Web application. Не, server application. Не, как се казваше? Application server. Да, какво е application server? Така, имаме сървър. Това е физическото нещо. Обикновен компютър. В сървъра имаме операционна система. Обикновено Linux. И в тази операционна система рънваме един application server. Как да го кръсим този application server? Tomcat, примерно. Това е един от вариантите. И в този application server ние рънваме нашите сървлети и нашия application. Значи тук имаме application ни и в него имаме някакви сървлети. Тоест имаме кутия, в кутията, в кутия, в кутията. А, нашия application се рънва на application сървъра, Tomcat, който се рънва на сървъра, който е физическото нещо. Така че това, което искаме сега да създадем, е един сървлет, който е част от нашата програмка, нашия application. Точно така. Който искаме да му подаваме текст и след това да ни връща нещо подобно на резултатите от Google. Дай да видим как става това нещо. Така. Как ще стане това нещо? Трябва да си направим в SLC папката един обикновен Java клас. Всички сървлети трябва да се казват нещо-нещо сървлет. Правиме го. Опс. Това, което го прави сървлет, е това, че екстендва HTTP сървлет. Това е най-важната част. И вече може да приемаме неща от този сървлет. Какво може да приемаме? Например, Mm-hmm.
Да, ето го. Да оврайдаме един от методите му. Майко, той е динглия. Така. Ще оврайднем get метод. Do get. Този метод се извиква, когато някой докопа нашия сървлет. А как да съм сигурен, че се извика този метод? Примерно ще логвам на конзолата, че се е извикал. System.out.println home subnet code. Добре. А въпросът е, нека да го допълним първо. Въпросът е как да го викаме този сървлет. Втори ми въпрос е къде е конзолата, че да видя, че се принтира това нещо, ама сега ще намерим. Така. Добре, деплойнахме го. Я да видим конзола нещо. Todo. Терминал. Services. Аз се отворям на обикновена конзола. Така, view. Добре, не. Вместо това ще сетвам респонс. Енка ставаше. Вред, да се вред. Вред. Респонс. Добре. Добре, това е малко по-дълго, искам, но пак става. Така, нашия респонс казва да се пла. Окей, имам нещо друго. Това е. Добре. И нека да колнем нашия респонс. Как се колва? Както, как достъпваме, например, тази страница? Как достъпваме results.html? Еми, просто написахме името на нашия сървър, application server, да, написахме името на нашия web application и след това написахме името на файл. Сега ще направим по същия начин, само че ще напишем ето това, което е името на нашия сървлет. Така че, ви трябва ето тук, като дам home сървлет, силно се надявам да стане нещо. Така, я да видим. Така, така, нещо не е available. Добре. Поне пътя, който се опитваме да стъпим, изглежда правилно. Сървлет. Сървлет. Я наклоня, че тази сложа на края. Не. Добре. Чао, чао. Добре, да не е някой по-пълз. Пример. Давам. Лет. И взем пълз. Така. Hello world. Init. Бла-бла-бла. Do get. Бла-бла-бла, set content type, print, destroy. Така, hello world. Добре, я да видим. Айде да се не знае. А, трябваше да го добавим в Able.
Добре, имаме webinf папчица с някакви неща в нея. Нека да видим какво има в webinf. Има web.xml и това е нещо като съдържанието на нашия ап. Тук казваме какви сървлети и какви файлове има в нашата програмка. Така че трябва да си добавим, че имаме такъв сървлет, че да може да работи този сървлет. Така, само че нашия сървлет се казва home сървлет. Нещо го мрази. Така, я да видим. Пойнем отново за пореден път. Така. И тук да добавим всъщност името на нашия application, който забравих как се казваше. Така, да ще стартира нещо, connecting to server. Оп. Добре. Това ни е индекса. Я да видим. On Servlet. А, ето, готово. Метод not allowed. Да. Но, нали, не е 404, т.е. това ни е сервлета. Но get не е supported by this URL. Така, как да му кажем, че съпотваме get? Никой не е. Сега ще видим. Това са тези сложни неща. Какво ще направим, каквото правят хората. Print. Добре. Добре, това ми подсказва, че може би трябва да добавим някъде, че този сървър ще го достъпваме с get команда. Я да видим каква е точно грешката. Така, и да говорим. Java, сървър, и тази грешка. Пост. Не, трябва не с get, но този пост се казва пост. Я да видим. Така, според него нямаме doGet имплементирано, но пък ние го имаме. Override на един doPost. Така, като всъщност ще махнем тези супери, защото може пък те да го лъжат, че всъщност не имплементираме метода. Абсолютно нещо не се получава. Така, я да видим. Create a directory, create a server, compile a server, create a deployment descriptor. Това не ми звучи като сме да правим. Това да сървър на deploy project. Я да видим. Добре, create a server. Бла, бла, бла. Кой е фундамент е да кодът по този начин? Ужасно е. Do get. Тоест, така.
print line, print line, print line calls. Добре, това изглежда като да го правим. Я видим какво е да поем. Аха, това е всъщност писането в този web XML. Добре, това го направихме. Така, deploy the project. Сет, това е някакви environment, ние сме ги сепнали. Това е на Windows Vista. Така, и при тях работи. Добре. Нямам никакви идея, що не работи това. Така, имам съвет. Тук съм да написал кланица, ще това, че нещата. URL pattern. Я махам тази наклонена черта. Оп. Оп, но това вече не бъдам, да? Така. Добре, няма и с пост. Но всъщност ние не можем да извикаме пост през браузъра. Тоест, трябва да направим пост request с някаква програмка. Между другото, ще ви се наложи да тествате доста реквести и респонси и тем подобни неща. Има различен набор от програми, които ще ви помогнат за това нещо. Аз лично използвам една. Добре, сега как се казваше? Postman се казва. Така че ви препоръчвам да си я свалите. Тя ще ви е от полза, нали, не само за сегашния курс, но и за в бъдещето. Какъвто и девелопмент да правите, вие сега ще трябва да правите някакви реквести. А тя е точно с идеята да можете лесно да правите реквести. От тук създаваме си нов реквест. Request name. Local. Така. И тук нека да кажем, че ще направим post request с URL, този, който се опитваме да достъпим. Този. И да видим какво ще се получи. Send. Така, добре. Да, абсолютно също нещо получаваме. HTML с проблема, което ще се случва. Я пробваме други. Да видим дали друг тип реквести ще изкараме някаква друга грешка. Не, грешката винаги е 405. Oh well. Добре. Но, нали, да го направим хипотетично, сякаш работи, пък при вас може да работи, да я знам. А това, което искаме, е първо да вземем информацията, която ни е подадена. Как ще ни бъде подавана информация? Ами, тъй като ще правим get, информацията ще ни бъде подавана с параметри тук зад request. Тоест, това, което ще има, е първо въпросителна, това означава, че след въпросителната следват някакви параметри и след това самите параметри равно и стойността на параметрите. Да речем, search е равно на, и тук ще имаме думата, която сърчваме, например, ключ. Така, ако това ни е URL-а, тогава начинът, по който ще вземем респонса, начинът, по който ще вземем всъщност какво има там, е от request-а. Така, и тук трябва да вземем body-то. Не, ето параметър. Get параметър. И тук пишем search. И това, което ще ни върне, е стойността на този параметър. В този пример search е равно на doc. Така че, ако това беше извикано, това ще ни върне ключовата дума doc. Така. След като вече веднъж имаме думата, може да я използваме. Идеята беше да създадем нещо подобно на Google. Разбира се, ние няма никъде резултатите, така че може просто да си генерираме някакви резултати. Например, да си създадем
един string масив, с който се казва results. И тук да имаме някакви хардкодната неща. Да речем резултат 1 за куче. Резултат 2, 3 и 4. Така. И идеята е тези резултати след това да ги върнем. Да кажем, че това е текст HTML. И тук ще ги върнем. Ето тук. Така се казваше това. Резултат. Добре. Да, винаги, когато отваряме някакъв стрим, да си го затваряме, това го знаете, че иначе стават простоти. Добре. И това в общи линии ние би трябвало, трябваше да ни бъде. А гета, взимаме ключовата дума от самия URL, защото използваме get, и след това генерираме някакъв резултат, и след това на респонса го подаваме този резултат. Ето тук. Това се случва. Добре. И би трябвало това да ни върне нещо, но в момента не ни връща. Не знам защо. Но аз се тая, ще го видя какъв ма проблема, ще ви напиша и ще я плодна работещ код. Така, но да се върнем с една стъпка назад. Това ни е резултат. Как да го извикаме този резултат? Ами, нали имахме тази индекс страница, тук с този input field. Идеята беше човек да напише нещо в него и да натисне Enter. Малко се осложняваме нещата, по принцип е с бутон. Нали, натискаш бутона и се извиква някакъв URL. Но нали, нека да видим как може да стане по този начин. Директно с Enter. Ами най-вероятно ще напише малко JavaScript. Няма как. Нека да видим как може да стане. Пишем JavaScript. Detect input enter key. Така, добре, тук ни дадат някакъв JavaScript, може да го тестваме. Там да няма някаква библиотека, те много обичат да скарат библиотека, изглежда простичко, значи най-вероятно няма. А как се пише JavaScript-а? Знаете ли? Имаме специален таг за това нещо. Скрипт се казва. Отваряме скрипта и вътре вече може да пишем JavaScript. Като тук трябва да кажем кое точно е полето. Input 1, значи трябва да му сложим някакъв клас. Клас ли е това? Клас е Input 1. За да може да бъде разпознато от JavaScript-а. И вече това input 1 е също като това input 1. И на практика върху този input field ние извикваме on, който е метод, и казваме извикай callback key up, когато потребителя отпусне копчето и направи следния, извикай следния метод. Това е анонимен метод, който казва, ако копчето е 13, което да се надяваме, че означава enter, направи нещо. Така, нещо, което трябва да направим е да извикаме нашия сървлет. Така. JavaScript call URL. Значи искам да извикаме URL някакъв от JavaScript-а. Така. Имаме тук това нещо. И да видим дали ще се работи. Като означава, ще извикам нещо друго. Например, Google. Да съм сигурен, че ще работи. Така. Добре. Я да видим какво се случи. Тук нещо... На хейт, единична кавичка. Но да видим, не, може пък да тръгне и с тази грешка. Не изглежда така.
Това е виж депликейтното. Странно. Така, не знам, не знам какво се случи, че сказал. Добре, окей. Аз съм на фон. Enter. Добре. Не работи. Ама да видим дали проблема е в копчето, ще изкарвам един alert. Alert, alert. И да видим дали това ще работи. Може просто да не е ни 13-то копче, да я знам. Всичко може да е на практика. Не, просто този скрипт не работи. Добре, я да видим дали въобще се изпълнява този скрипт. Ще сложа този word. Тук ще казва скрипт. Добре, нещо се случва. Така, значи се извиква. Въпросът е, че може би не намираме въпросното нещо. Как да разберем? Ами ще го дебъгнем. Така, ето, reference error, еди какво си is not defined. Добре, да, това, този знак се използва от една библиотека, jQuery, ние нямаме следвам jQuery и затова не може да намери нашето поле, върху което искаме да извикаме съответно нещо. Затова, я да видим как се правиш това. JavaScript find element. Така. Document get element by ID. Супер. Само, че нашия елемент е с клас, сега ще бъде с ID. Така, input 1. Добре. Така, мога да стискате палци, нещо да се случи. Я да видим, нещо не се случва. Така. Ей, какво си is not a function? Кое не е function? Така. Добре, я да ви какво мисля по въпроса. Така, може би on отново не е нещо, което се извиква. Добре, няма значение. Пак ще загълнем. Добре, хубавото е, че при тези web неща хората са съвително много проблеми имат. Get element by ID. За правописна грешка ме пита. Според него е с главна буква document, според мен не. Добре, нека да направим следното, ще ги разделим. Ще дадем първо една променлива. Var element и след това element точка. Добре, и също така ще проведат други начини да се извика това върху този елемент. JavaScript key. Може би се казва, аха, да, разбира се, това е в jQuery. Мигам, че не знае. OnKeyUp event. Така. Object OnKeyUp. Добре.
така. И тогава викам тази функция. Скоби ало. Добре, имам добро предчувствие, но да видим. А, нещо се случва. О, не. Тогава се насякало натискане на клавиатурата. А, да. Добре, да, така съм го направил. It's fine, folks. It's fine. Така, това е депликейтното. И зарежда Google. Ей, добре, разгледа. Добре. Така, вместо Google ще го направим да зарежда localhost. Host 8080. Как се казваше? Такато. Оп. Така. Забравих сървлет, как се казва? Home сървлет. Добре. Сигурен съм, че преди малко работи. Така, може би трябва да напиша HTTP или нещо такова отпред, макар че не мисля. Ама май трябва. Добре, и остана само проблема с това, че нашия сервлет не работи, но би трябвало кода да сме го написали така, че да прави нещо. Тоест, ако работеше, би трябвало да получава някакъв search. Всъщност, в момента ние нямаме. Да, тук не вкарваме никакъв параметър. Трябва да взимаме параметъра от този елемент. Нека да го взимаме в някаква променлива param l.textContent innerText. Едно от двете ще е. Не, текст контенше. Така, и тук да го апендваме. Какво беше въпросителен? Search е равно на. И го залепяме накрая. Парам. И така, когато натиснем Enter, взимаме този елемент. От него взимаме какво е написано в него. И извикваме този URL, който би трябвало да води към нашия Home Servlet с Search параметър. Каквото е написано. Така, и вече веднъж, що ме извикам този URL, той би трябвало да стигне до Home Servlet-а от request-а да се извади това, което отговаря на Search, съответно тук ще е каквото е било написано там, да се генерират Search резултати, да се генерира един малък HTML файл, да се сложи тези Search резултати, и да се върне. Т.е. вършването става тук с GetWriter и тук е Response. Директно като каквото пишеш, то се подава като резултат. Така, само че не се получава, но не знам защо не се получава. Добре. Да. Това няма да правим. Окей. Не искам да ви мъча повече. Ще погледна защо това не работеше. Никой да нямам, трябваше да работим. И ще ви напиша, да може да си работите и вие с такова нещо. Каква беше идеята на тези първи две лекции, които имахте, тази три? Идеята беше да разберете малко на по-ниско ниво как работят всъщност протоколите, как се пращат и получават информации, данни и т.н. подобно. Защо? Защото следващата лекция ще говорим за Spring. А Spring е една голяма библиотека, която ги рапва всичките тия неща, които сега ви показахме. И вие директно ще си комуникирате, ще си говорите с Spring. Вие няма да пишете request, няма да взимате респонси, няма да взимате неща от респонси, няма да пишете URL и т.н. неща, защото Spring всичките тия неща ги
рапва в вътрешността си, а вие директно ще използвате Spring. Но искахме в началото да виждате как се случвали нещата преди да има такъв тип библиотеки. Да, трудно се случват. Това мога да кажа сигурност. Да, Spring е яко, защото дори не ви трябва Tomcat или нещо. Т.е. защото Spring си е собствена application. Т.е. си е като едно exe, което го пускате и то си рънва, създава си сървър, създава си всичко, което ви трябва. Яко е и следващия път ще видите какво е точно. Да, няма да ви давам домашно, просто това беше достатъчно мъка според мен. Нали, искам да ви спестя. Да, вие си имате и други. Ще се стремим да нямате три домашни на седмица. Със сигурност няма да имате три домашни на седмица. Със сигурност една от лекциите най-вероятно тази. Няма да има домашно. Няма логика иначе. Също така тази лекция, освен да аз да ви давам задачи, може да вие да ми давате задачи. Съответно, ако сте пробвали нещо вкъщи, не ви се е получило. Не знаете, що не ви се е получило. Като сега. Може да дойдете с тази задача и да кажете, хайде да я решим, нали, така, заедно. И ще опитаме да я решим. Не давам никакви гаранции. Добре. Това беше за днес. Благодаря ви за търпението и в началото, и с проектора, и с задачата. Така че, ема, много търпливи хора. Ще видя следващия път да не се налага. Да, нищо. Това беше така подготвително упражнение. Следващия път по-така. Еми, да, не знам, не мога ти обещавам. Зависи.